Здравейте, намираме се в община Луковит, общината на господин Гранчаров и в областта на Нанков от ГЕРБ. Защо се намираме тук и защо ги правим тези видеа? Много хора искат да покажат действителността. Както виждате зад мен, действителността е повече от явна каква е. И тя е поредното сметище. Знаете, от партия Величие, ние сме хората, които разкрихме над 12 000 сметища в цялата страна. Ние сме тези, които страдат, биваме атакувани, биваме запорирани, биваме осъждани, както например Павел Стоименов, за незаконно напояване и незаконно поливане на определени площи. Но днес какво разбрахме, че тук, точно до това сметище, преди Луковит, точно до река Златна Панега, се намира един парцел. Ще помоля тук оператора да дойде с мене, да ви покажа, минайки през боклука, на какво се натъкнахме. Говори се, не знаем дали е точно или ясно, че този парцел се обработва от човека, който се занимава с снегопочистването в община Луковит. И понеже търсим, ние сме такива хора, които сме обикновени, не сме завършили супер журналистика, не сме завършили разследваща журналистика, ами просто отиваме на място, на терен, както се казва, и проверяваме. И на какво се натъкнахме тук? Стърчат, незнайно защо, тръби. И викаме, чакайте да проследим тръбите и идваме и влизаме при тръбите. Това не са малки тръби, както ги виждате. Ето ги, виждате и тръбите, какво става въпрос. Защо стоят тук тия тръби? И просто, както казахме, ние сме хора на терен, идваме да проверим. Малко ще се отцапаме, малко ще се окаляме, ще се отдраскаме в храстите, но искаме да стигнем до истината. Ето виждате, идваме чак до реката, за да открием какво? Че тези тръби се използват за незаконно напояване на този парцел. Както виждате, слага се тръбата, най-вероятно се докарват помпа и си поливат, взимайки вода от реката. Павел Стоименов беше условно осъден за това, че той полива, но тук очевидно с тръби се подготвя цялото нещо, за да се направи точно до сметището, където е точно и реката. И сега искаме да зададем няколко въпроса. Обявяват и обещават ред, растеж и какво беше там още от партия ГЕРБ, но чудно защо не могат да се изчистят сметищата в тяхната община. Чудно защо, поглеждайки тук само да видите количеството бутилки, които са вътре натрупани като нанос в река Златна Панега, която се води карстова река, най-чистата река, ето може да видите цели островчета с пластмаса, с отпадъци, които продължават и там. Или това нещо продължава с километри надолу. Огромното сметище, което е точно на входа преди Луковит. Затова искаме да сме по-активни. Ще видите в страницата на партия Величие Луковит, че ще публикуваме кадри на всичките нередности, които се случват в тази община. Защото ние искаме справедливост да има за всички. Не само за хората, които са близки до властта, но и обикновените хора също да могат и те да поливат, и те да могат всичко да го правят по закон. Но явно хората, които са близки до общината, които най-вероятно се занимават с определени неща, свързани с обществените поръчки, на тях не им е забранено да си използват тръбите, да си докарват помпи, да си поливат техните парцели. Нищо, че парцела е точно до огромно сметище, но ние искаме това да бъде по закон. Доколкото разбираме, това не е законно. Павел Стоименов по някакъв начин, според властимащите, не може да напоява човек, който е най-големият земеделец в България и зеленчукопроизводител. Но тук хора, които са близки до общината, могат да си правят каквото си искат. Искаме справедливост и тя да бъде и в Луковит. Не хора, които са приближени до общината, да си правят каквото си искат, докато други хора, които се трудят за цяла България, да бъдат репресирани и по някакъв начин мачкани. Затова следете страницата на партия Величие Луковит, защото ще разкрием във всяко едно село, до всеки един завод, до всяко едно замърсяване, какво се причинява тук в тази община на кмета Гранчаров и в областта на Нанков от ГЕРБ.